Проблема от предишното видео е решен. Проблема беше, че в двата режима на 4D и без 4D на Turnigy i10 трансмитера трябва да се настроят по различен начин. Изключването на газта, когато се прибира самолета или при предполетната подготовка. Понеже в единия случай лошото тръгва от нула положение до максимум, а в другия тръгва от средно положение. Напред е в едната посока, назад е в другата посока. Затова се наложи да ги разделя нещата. В нормален режим вече имам два режима. Режим нормален и режим в нормален 3D с по-големи отклонения. Сега в момента всички ключове са изключени. С този ключ се включва 3D, да не се бърка, този ключ не го използвам вече, използвам този ключ. Това е 4D, надолу е 4D, това надолу е 3D. Обаче не трябва да се объркват, значи когато е включено за 3D, трябва да се лети като 3D. А за 4D трябва да се лети и да не са включени едновременно, да не се превключва 4D. 3D може да се превключва, но не и 4D. На практика как става? При това положение, нормален режим, както нормален самолет, който не е 4D, с възможност за 3D, включваме батерията. Така. Сега само в една посока се движи мотора. Предполетна подготовка. Изключен е мотора. Има двата режима. Това е нормален режим. 3D в нормален режим. Нормален 3D. Или включва се летене. В летенето може да се превключва от 3D в 4D. Ката се в 3D. Може и в 4D, но по-добре, по-лесно е в 3D. И се изключва мотора, когато се прибира самолет. Следващия момент е в режим 4D. Преди включването трябва две неща да се направят. Да с лошчето да се включи 4D и в средата да се постави тротъла. Сега мотора, предполетната подготовка, може да се включи, да не се стартира случайно, да не се мръдне лошчето. При това положение включваме. Така, значи, функцията мотора не работи, защото сме включили изключване на мотора при предполетната подготовка. Проверяваме 3D и 4D работи в това положение. Така, сега трябва внимателно оставяме в лошото среда, защото иначе мотора ще тръгне. Включили сме 4D,
момент сме изключили, завършва предполетната подготовка, освобождаваме мотора и почваме да летиме. Напред се лети в едната посока, назад в другата посока, това в другото видео го видяхме. Значи, когато е напред, се върти мотора обратно на часовниковата стрелка, в другата посока по часовниковата стрелка. Във втори режим също работи 3D. В другата посока също работи в 3D. И тротълкът също работи. Когато приключиме полета, ставаме в средно полено, изключваме и изключваме. Имам направил съм две видеа, където пробвам различните режими на малка скорост, на улицата, движение напред, в единия режим само и тримиране да върви направо. След това в другия режим 4D, движение напред, назад, доста е по-трудно в 4D, трябва да се свикне, защото инстинктивно, когато тръгва самолета назад, когато трябва да се спре мотора, инстинктивно се продължава в посоката, в която се увеличава, а не намалява гъста. И това трябва да се свикне, когато се лети, когато се движи в обратната посока самолета. Когато трябва да се спира мотора, трябва да се движи лочето към центъра. Ето, в този случай това го демонстрираме. Виждам дали мотора на следа. Освобождавам мотора. Не, батерията вече е изключена. Не мога да го демонстрирам. Просто трябва да се внимава.